Какво правите, ако настинете или изпитате така някой по-странен симптом? Влизате в Google, естествено, описвате го и разбирате, че ви остават броени дни живот. Всички сме се допитвали до Чичо Google относно здравето ни и това е монументална грешка. Съвета ми е винаги да се консултирате с лекар. Това са правили в миналото, но тогава медицината е била, меко казано, примитивна. Преди няколко века е било нещо съвсем нормално да си тръгнете от кабинета с рецепта от типа източете си малко кръв, лепнете си 2-3 пиявици или пък пийте урина. И това е било само за най-леките симптоми. Сега се пригответе, защото съм ви събрал 11 абсурдни методи за лечение, които обаче са се прилагали в миналото. Тези от вас, които все още не са се абонирали за канала, направо не мога да разбера какво чакате. Супер лесно е, напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Да не говорим, че ще имате известия за тях, веднага щом се подпрете на камбанката. На обичайните места, ето тук и тук, са изписани промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez. А тези от вас, които си падат по мистерии, могат да си вземат някои от 4-те ми книги. В тях съм описал някои доста интересни тайни. Линкчета ще откриете долу в описанието. Благодаря ви. Днес ви питам, когато се разболеете или настинете, кой бабешки метод ви помага най-много? Само някой да каже преверена Кока-кола. Пишете ми долу. Лек срещу лошо храносмилане. Знаехте ли, че при откриването на радиацията, тя по-скоро се е считала за нещо екзотично, а не за нещо опасно? Това е и причината преди няколко десетилетия да се е предписвала радиоактивна вода, така за подобрение на общото състояние на организма. Не е ясно на кого точно е хрумнала тази абсурдна идея, но е факт, че хората вярвали в нейното полезно действие спрямо здравето и не задавали въпроси. Не само се наливали с чудодейния лек, но и носили радиеви брошки, купували си уранови одеяла и дори почивали в спа център в близост до уранова руда. За да си имат радиоактивна вода под ръка, бил изработен специален термос, покрит отвътре с слой от радиоактивен елемент, било то уран или радий. При разпада му водата се обогатявала. В наши дни не е трудно да се сетите, че подобен тип лечение им донесло само онкологични заболявания и смърт. За съжаление, на хората отнело някакво време да разберат опасността от радиацията. Лечение на махмурлук. Кой не е прекалявал с алкохол и не е съжалявал след това? Думите "никога повече няма да пия" съм ги изричал поне 10 пъти. Обикновено чаша айран в комбинация с шкембе чорба върши работата при мен, но в миналото са вземали махмурлука като болест и са правили какво ли не да се отърват от него. Например, в Асирия смилали човки от птици и смесвали прахта с смола от смирна. Течността била толкова гадна и отвратителна, че на човек бързо му минавал махмурлукът, само и само да не пие тази отрова. В Монголската империя се борили с него, като мушвали 2 мариновани сурови очи от овца. Някои племена в Америка пък вярвали, че щом оближат потта си на сутринта след препиването, ще се оправят на момента. А пък древните римляни смятали, че ако закусват пържено канарче след поредния мега запой, ще са като нови. Каубоите от дивия запад отишли едно ниво нагоре в гадостите, като лекували махмурлука си с чай от заешко ако. В Боливия традиционно лечение и до днес е супа от цели пениси на бик, които, само за информация, са дълги средно по 70 см. Лечение на болно гърло. Всички ни е боляло гърлото и когато това се случи, обикновено си купуваме от аптеката хапчета за смучене, сиропче или пък разни пръскала.
Както се досещате, тази болешка е тормозила човечеството откакто съществува и хората всячески се опитвали да намерят начин да се справят с проблема. През средновековието са намерили странен и, честно казано, доста гнусен метод за лечение. Сироп от слуз на охлюви. Пълзящите животинки трябвало да се събират в ранни зори и то в големи количества. Само за една доза е бил нужен около килограм от тях. После ги вадели от черупките им, слагали ги в торба с захар, висяща над празен съд, в който капела слузта. Щом се стопява всичката захар, сиропът бил готов. Пиели го не само за болно гърло, но и за язва в стомаха, както и при кашлица. С него мажели дори изгаряния и рани. Доста гнусно, но пък очевидно работело. Лек срещу белодробни проблеми. Често в канала ви разказвам за древността с уважение и се възхищаваме на строителните достижения на нашите предци. Не всички от тях обаче заслужават възхищение, особено тези, живели в период познат като средновековие. Ето ви няколко примера защо. С бялата коричка от кучешките изпражнения натърквали възпалено гърло, болни сливици и лекували белодробни проблеми. Акото от мишки пък било предписвано при чревни паразити. Биволските фекалии се радвали на особена почит през 7 век, когато с тях лекували ревматизъм и треска. За овчите дарадонки пък се смятало, че се справят добре с жълтеница. Страните, които търгували с Египет през средновековието, си доставили крокодилско и слонско ако, които били направо С-класата на изпражненията. Лекували всичко направо. Лек срещу температура. Може би трудно ще повярвате, но прабългарите сме имали доста развита медицина, базирана на билки и природни дадености. В един момент обаче, незнайно как, византийските медицински методи се поналожили и нивото спаднало. Един пример е, че при висока температура се препоръчвало болните да се държат будни и то при много силен шум. Алтернативен метод бил натъпкването на носа с гълъбови курешки или пък стягане на тестисите. Това май прилича повече на куп издевателства, за които днес дори се влиза в затвора, отколкото на лечение. Какво ще кажете вие? Лек срещу депресия. В недалечното ни минало също са се правили огромни глупости, като например лекуването на психични проблеми чрез лоботомия. Това е прерязване на снопчета от вътрешно-мозъчни нервни влакна чрез шипове, вкарвани през очните ябълки. Както и да го кажа и колкото и леко да го представя, много от вас ще изпитат гадни тръпки. През 40-те години на миналия век този метод се използвал активно в лечението на шизофрения и депресия. Смятали са, че така ще спрат симптомите при тях, при болните от биполярно разстройство и при други психични болести. Откривателят на това извращение е доктор Антонио Монис, който дори получил Нобелова награда за медицина през 1949. Драстичната интервенция обаче показала частично подобрение при само 10% от пациентите. В САЩ обаче са пробвали лоботомията на около 50 000 човека преди да я забранят, както е навсякъде по света. Така, скъпи приятели, стигнахме до средата, отдъхнете малко, дайте по един палец нагоре на класацията или пък ударете едно рамо чрез бутона Thanks, който се намира под видеото, но дойде време да продължаваме с още по-странни методи за лечение от миналото. Лек за настинка. Днес фармацевтичната индустрия харчи милиарди и милиарди за реклама на някакви нови лекарства срещу настинки,
но в миналото е било много по-просто. Пуска една-две реклами и пристрастява пациентите си към определен препарат и така си осигурява постоянна клиентела. Точно такъв е случаят с специален сироп против настинка, кашлица и всякакво облегчаване на болки, съдържащ хероин. Най-интересното е, че в листовката пишело подходящ за деца от всякакви възрасти. Пациентите, на които бил предписван, бързо се пристрастявали към лекарството в кавички и започнали да злоупотребяват с него. Постепенно правителството на САЩ осъзнало, че хероинът е един от най-опасните и най-пристрастяващи наркотици и достъпът до него изобщо не трябва да е лесен. Макар и с известно закъснение, били взети мерки за ограничаване на широката употреба на опасния сироп, а през 1924 година САЩ забраняват официално използването на хероин както за медицински, така и за всякакви други нужди, а притежанието и разпространението му се превърнало в престъпление. Лек срещу астма. Знаехте ли, че до 50-те години на миналия век цигарите са се считали за полезни и че лекували астма? Производителите на тютюневите изделия се състезавали кой ще открие повече полезни действия. Lucky Strike казвали, че техните предпазвали гърлото от раздразнение. Други пък твърдели, че облегчавали кашлицата. Дори телевизионните реклами били с лекари, които пушели и обещавали, че е полезно за здравето. След това компаниите посегнали и към пазара за отслабване, като казвали: вземете си цигарка, а не бисквита. След 50-те години най-накрая се провели реални медицински изследвания, които доказали, че цигарите увеличават риска от рак на белия дроб и още куп болести. Така раковите пръчици, както аз им казвам, и за които хората харчат немалко пари, лека по лека стават лишени от реклама. Сироп за бебета. Аз, както и тези от вас, които имат деца, знаем, че периода на коликите, а и след това на израстването на зъбките, може да бъде болезнен за децата и ги дразни доста. Затова ние, родителите, даваме сиропчета и различни отвари в опитите си да ги облегчим. В началото на 20 век станал популярен успокояващият сироп на госпожа Уинслоу, който правил направо чудеса. Бебетата се успокоявали и заспивали за минути, давайки спокойствие и на родителите. От уста на уста майките го препоръчвали горещо, но после съжалили, като разбрали, че производителката слагала в сиропа чист морфин, разтворен в алкохол. За вредата от алкохола дори няма да споменавам. Тя е ясна. А морфина се води като един от най-силните опияти и е пристрастяващ още от първите вземания. За съжаление, ужасният сироп останал в продажба чак до 30-те години на миналия век и довел до множество смъртни случаи сред бебетата. Лек срещу депресия и аутизъм. Дебилизмът с използването на наркотици за лечение не свършва с по-безпросветната първа половина на 20 век. През 70-те години, когато може би са родени родителите на някой от вас, много психиатри били убедени, че таблетките екстази ще помогнат на терапията им при пациенти с аутизъм, депресия и, забележете, при лечение на зависимости от наркотици и алкохол. Те ги давали смело на болните и били страшно доволни от ефекта, защото ползите от тази терапия настъпвали много бързо. Задръжките на пациентите падали, ставали все по-уверени и по-комуникативни. Стига да си пиели хапчетата редовно, всичко било наред. Спрат ли обаче, ставало страшно. Постепенно обаче екстази започва да се взима и от напълно здрави хора, които бързо се пристрастили. Така правителствата се намесват и забраняват субстанцията, класифицирайки я като наркотик. Таблетки за отслабване.
С годините станахме свидетели на какви ли не препарати, обещаващи бързо и качествено отслабване. Истината обаче си остава една и тя се нарича калориен дефицит. Тоест, гориш повече, отколкото приемаш. Гениите от миналото обаче решили, вместо да накарат хората да ядат по-малко и по-качествено, да ги накарат да се движат повече. Но как? Като им дадеш амфетамини, разбира се. Както знаем, един от ефектите на амфетамините е страшно много енергия, която трябва да се изразходи някъде. Сигурно се сетихте, че жените били основната част от пациентите. Цели 85%. Не е много ясно дали са отслабнали, но че са се пристрастили е сигурно. Естествено са навлекли някои здравословни проблеми, които преди това нямали. Това наложило през 70-те години властите да ограничат използването на амфетамини, които станали контролирани вещества. Прахче за всичко. Върхът на гадостта, което между другото си е и чист канибализъм, е използването на човешки трупове като лекарство. Тази противна практика е известна още в Древен Египет, където са създавали специални мумии само с една цел, като изсъхнат, хубаво да ги стрият на прах и да лекуват с него. Чак да се чудим как са построили пирамидите. През средновековието, че кога другаде, лекарите смятали, че подобното лекува подобно. Тоест, при главоболие те предписвали стрит на прах човешки череп, който помагал и при инсулт. При болки в крака – стрити бедрени кости. При болки в корема – сещате се. Това създало много доходоносен бизнес на лекарите, които извличали и мъзнените от мъртвите. Човешката маса се използвала за лечение на болни стави, подагра и дори артрит. В мехлема слагали и вид специален мъх, който расте по гробищата. На тези от вас, на които съм развалил храненето, искрено съжалявам. За всички останали, оставете по един палец нагоре или пък ударете едно рамо чрез бутона Thanks отдолу. Абонирането за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, както и споделянето на текущото видео в социалните мрежи, би било силно оценено. Пък ако разполагате с още свободно време през почивката или отпуска си и искате да го прекарате, научавайки нови интересни неща, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!